Здравейте отново и след рекламите. Андрю Басо е в нашото студио, затова продължаваме на английски. Наричат ви най-сексапилният жив илюзионист, а Google казва, че сте в топ 7 на най-великите илюзионисти на нашето време. Поздравления и преди всичко. Приятно ми е да се запознаем. Грация, мерси. Благодаря. Да, това е нещо, което научихте от мен. В началото да ви попитам, как да казвам? Фокус номер 3, илюзия... Сама ще я прецениш. Ще направим малка демонстрация за теб, но шоуто ще бъде голямо. Донесох нещо, което най-вероятно няма да забравиш. О, добре, съгласна съм. Един от въпросите, които ми задават хората е, кога започна? И отговорът е... Започвате преди 18 години, написал съм си домашното. Да, добре. Та бях 8 годишен и дядо ми имаше това в джоба си. И го попитах, какво имаш вътре? А той ми отговори, е, имам своите късметлийски монети. И му казах, можеш ли да ми ги дадеш? А той ми отговори, в деня, в който ми покажеш нещо, което не мога да обясня, ще ти ги дам. Така и направих. Това са монети, по половин долар. Ето, провери ги, виж ги и ги покажи на зрителите. А вашия дядо също ли е бил магиосник? Не, Джовани беше обикновен човек, работещ по полетата. Сега, аз ще навия ръкавите си, за да видят всички. Аз трябва ли да махам нещо? После. Така, дръж ръката си по този начин. Ето, нямам нищо в ръцете, провери ме, дали нямам хирургическа намеса по тях. Няма хирургическа намеса. Живея в Америка и ти знаеш, че там са доста добри в пластичната хирургия. Гарантирам, няма нищо. Така, дръж ръцете си, отвори едната по този начин, отпусни другата, а на зрителите вкъщи следете трите монети. Сега, можеш ли да почувстваш пръстите ми? Да. Можеш ли да почувстваш дланта ми? Да, да, много топла и гладка длан. Тук имаме три монети, а сега представете си, че една от трите монети може да пътува по въздуха. О, тя е в ръката ми! Сега имаме две монети в ръката ми и една в теб. О, Боже, вие сте вещер, признавам ви. Много ви благодаря. Може ли да се върна на мястото си сега? Все още не. Това е само началото. А аз не искам да стоя до края. Трябва да държиш отворена ръката си, а вие следете монетите. Този път ще виждаш твоята монета в твоята ръка и моите в моята. Така, има две монети тук и една тук. О, невъзможно! Невъзможно! Аз не вярвам на очите си! Това е третата монета. Всеки път, в който ти пипах ръцете, падаше по една монета. Дръж я здраво, много здраво. Затвори си ръката и я обърни. Този път ще се опитам без да докосвам ръката ти и само с сянката да я преместя. От тук до там... Почувства ли нещо? О, да, усещам. Защото монетата вече я няма. Да отвори ли ръката си? Дръж я здраво затворена. Да, толкова колкото мога. О, Боже! Довиждане, чао, нека си говорим от разстояние. Добре. Чудесно, много ми е приятно, че сте в нашето шоу. Може ли някой фокус да се обърка? Да, е, когато правиш някаква илюзия, винаги има възможност за объркване и тогава публиката няма да аплодира. Когато си под водата с главата надолу и нещо се обърка, например, мога да направя грешка или да изгубя концентрация и тогава съм на границата между живота и смъртта и не мога да си позволя да правя грешки. Нека да поговорим за най-известната илюзия на Худини в клетка пълна с вода, която става и ваша визитна картичка. Имаме кадри и зрителите ще ги видят. Колко години ви бяха нужни, за да усъвършенствате тази илюзия? За този номер, който ще видите на сцената на НДК, съм положил 8 години труд и тренировки, защото трябваше да се науча да отварям белезниците си с кламер, да се науча да го правя с главата надолу, с превръзка на очите и топа вода. Това е най-сексапилният жив магиосник, поне така казват. Освен най-сексапилният, това е един от най-опасните живи магиосници. И така, наистина изисква много време. Понякога отнема много години и постоянно усъвършенстване. Какво представлява това усъвършенстване? Колко минути може да издържите под вода? С тренировки успях да стигна до 7-8 минути.
7 минути без въздух под водата? Да, и без да се движа, защото този трик изисква много енергия и да останеш под водата и да направиш трика, и то имаш само 2-3 минути за бягство, трябва да умея да задържам дъха си. Каква беше реакцията на родителите ви, когато ви видяха за първи път да изпълнявате този номер? Майка ми беше в църквата да се моли за мен. Горката жена. Защото можете да си представите, всъщност първото ми бягство беше тогава, когато бях на 17 години, след като от доста години четях книги на Худини, за да мога да направя този голям номер. И затова реших да бъда заключен в кутия. А тази кутия беше спусната в езеро през нощта и можете да си представите как се чувства една майка. Вероятно ще мога. Да. Преди интервюто, без да съм очаквала, вие разбрахте нещо, което не съм обявявала публично до момента и пожелахте да го споделя в ефир. Да, ти имаш доста щастлива новина, нали? Да. Ще я кажем ли? Вие кажете. Ти ми каза, че ще ставаш мама. Да. Нали? И то скоро. Да, скоро, през пролета. През пролета? А ние не сме говорили нищо повече от това, нали така? Да. Не съм разкрила пола, да. Ти не каза дали е момче или момиче. Не разкри и името. Не. Аз съм добър с думи, но с цифри съм още по-добър. Добре. Преди да дойда при теб, направих нещо с това тесте карти. Ще го оставя тук. Картите с номера, както и с цветове. Червено и черно. Червеното е по-скоро дамски цвят, а черното мъжки. И така, нека кажем, червеното е за момиче, а черното за момче. Не знам името на бебето, не знам пола му, но може ли да го разкриеш? Аз направих своето предположение, вече е там, но може ли ти да ни кажеш? Да. Моля те, кажи... Ще бъде момченце. Ще бъде момче. Много интересно. И какво ще бъде името му? Приятелят ми харесва Александър. Добре, а ти? Имаш ли предложения? Редно е да се съглася. Вие сте италианец и ние с моя приятел сме като италианска фамилия и правим каквото той каже. Александър. Тоест, това е Александър. И Александър рита точно сега, докато говорим за него. Да, ние го викаме. На английски Александър се пише с 9 букви. Повтарям, не си ми споменала името преди. Не съм, заклевам се, а приятелят ми дано не се сърди, че разкрих толкова много. Александър, момче, 9 цифри и, както ти казах, съм доста добър с цифрите. И моето предположение е там вътре. Нека да дойда по-близо до теб. Дали наистина искам да продължим? Добре. Ето, виж тук. Аз направих предположение вътре и в тестето има една карта. Една единствена карта, която е обърната наопаки. Можеш ли да я хванеш? Казах ти, че черното е за момче и 9 букви за името Александър. Можеш ли да я обърнеш? Не, това не може да бъде. Стой на страна от мен и бебето ми! Така, това ще е твоята и на Александър младши карта. Ти си опасен. Харесвам те, но не те харесвам. Ще спазим дистанция. Всичко е наред. Моля те, седни. Не мога да повярвам, че така ме предразположи. Ние с мой приятел не искахме да говорим. Също така, 9 ще бъде интересна цифра за раждането. Нека бъдем професионалисти. Достатъчно лична информация. Нека поговорим за спектакъла. От 17 до 20 януари ще гледаме най-великото шоу за иллюзионисти, директно от Бродвей. Базата ви ще е в София, откъдето ще пътувате до останалите европейски градове. Много вълнуваш. Да, в София ще бъде старта на турнето, мащабно европейско турне и ще започне от София, от НДК. На сцената, освен мен, ще има 7 други шампиони иллюзионисти. Най-добрите от най-добрите на планетата. Всеки един е с различна способност от света на магията. Аз ще направя бягството, което виждаш от видеото под водата. Там ще видите и изобретателя, както и световния шампион по манипулация с карти. Това е велико шоу за всички възрасти. 2 часа, грандиозна, зрелищна магия и иллюзия. Представете си шоу от Бродуей и Лас Вегас, което директно идва тук в София.
Оставихте ме без думи, имах доста въпроси, но... О, да, ето един. Ако вие бяхте в публиката, коя от иллюзиите, изпълнени от колегите ви, ще остави вас без думи? Всичките. Защото всеки един от тях е специализиран в нещо и аз се възхищавам, например, на Юходжи. Той е прекарал 8 години, цели дни и нощи, за да направи перфектно 8-те минути, които ще видите на сцената. Да направи перфектно това, което ще видите да прави на сцената. Той има карти, които се появяват на върха на пръстите му и го прави като никой друг. Имаме и изобретателя Джеймс, който показва на сцената рязане на човек на половина. И вие ще си помислите, че има някаква кутия или нещо такова. Но не. Пред очите ви той ще разполови човек и ако сте късметли, той ще го събере наново. Ако сме късметли, Боже, колко сте лош! Как така, ако сме късметли? И имаме мечтата на всяка жена, също и на всяка българска жена. Имаме Салс и Петролзи. Те могат да променят дрехите си за секунди, сменяйки ги пред очите ни. Те са най-добрите в това. Имаме и Джеймс Мор и Ензо Уейн, които са големи иллюзионисти. Всичко, което бихте очаквали от шоу в Лас Вегас. Въобще, това е шоу пълно с изненади. Обещаващо шоу. Тъй като непланирано за мен, но си станахме близки, вие, ако мога да попитам, обвързан ли сте? Да. Понякога приисквало ли ви се да поставите партньора си в кутията на Ходини? И да я заключа с катинар ли? Може би съм доста добър късметлия, но не. По-скоро тя би ми го причинила, но не и аз на нея. А това, че четете мислите на хората, не е ли опасно в ежедневното общуване? Мисля, че понякога идва в помощ. За мен комуникацията, макар да е проста дума, често е трудно нещо. И затова понякога ти помага в лоша комуникация. Може и да е опасно, ако видите твърде много, но това е моята игра. Някога трепери ли ви ръката? Да, не толкова ръцете, повече сърцето. Това за мен е много критично, защото за да задържиш дъха си и да бъда съсредоточен в това, което правя, честотата на сърцебиенето трябва да е много ниска. И ако си представим как излизам на сцената, всички ти пляскат, е малко трудно да успокоиш ритъма си. Затова понякога бие много бързо и трябва да го успокоя. Защото в Сидни през 2012-та това нещо почти не ме уби. Защото нямахте достатъчно въздух в дробовете си ли? Имах го, но щом сърцето ти се забърза, ти оставаш без дъх. И ако си под вода, това не е много добре. За щастие, моите асистенти бяха там и спасиха живота ми. И за наше щастие, защото ще ви видим от 17 до 20 януари тук след месец. Искате ли да завършим с друг фокус? Безопасен. Да, моля. Да, разбира се. Може да импровизираме. Харесва ми това, че не бяхме подготвили и репетирали нищо. Да, направихме повече, отколкото аз мога да си представя. Да. Какво е това? Книги? Да, част от нашия декор. Мога ли да ползвам нещо от тях? Да, разбира се. Мога ли да използвам и този лист хартия? Ще използвам гърба на един лист. Ще напишеш ли името си точно тук? На кирилица или на латиница? Както искаш. Вярваш ли в съдбата? Да. Вярваш ли, че живота ни е писан като книга? Да. Петя, добре, ще използвам това. През останалото време ще те помоля да избереш една книга. Може да седнеш и аз ще се опитам да направя един фокус. Отвори където си пожелаеш и ни покажи избора си. Ето, избрах този каталог на Нетко Солаков. Отвори където си пожелаеш, няма значение къде. За да си сигурна, че това ще е единствения лист хартия, който ще използваме, сложи го под чашата. Ти си избра и страница. Тук имаме две страници, но избери само една от тях. Ето, тук има и картини, но има и текст. Дръж го тук, аз ще движа ръката си над думите. И няма да гледам. Ти кажи стоп, когато поискаш. Просто кажи на глас спри.
Спри. Добре, може ли да хванеш дланта ми и ще се спускам надолу, правейки кръгови движения с пръст. Можеш ли да кажеш на зрителите точно тук под пръста ми коя е думата? Свят. Думата е свят. Свят? Да. Така, това е думата, на която спря пръста ми. Свят. Напомням, ти можеше да избереш която и да е страница, от която и да е книга, и можеше да кажеш стоп навсякъде, но избра да кажеш на свят. Не бяхме подготвили нищо, нали? Не бяхме подготвили нищо. Сега, аз предположих нещо. Не знам дали вярвате, че е възможно, но аз предположих, че Петя ще избере свят. Андрю, за мен беше удоволствие. За мен също. Много ви благодаря, нямам търпение да ви видя на сцената на 17-ти. Дори не знам какво следва в шоуто, но много ви благодаря. Това е само загрявка. Това е само тизър. Да, най-доброто ще видим на шоуто. Наистина ви благодаря. Вие останете с нас. Връщаме се след малко. Аз имам една седмица да си събера мислите. Днес честитим рождения ден на примата Райна Кабаиванска. Да е здрава и вдъхновена. Вие бяхте с Култ. Останете с BTV и с новините. И не забравяйте, за да ви показваме нещо, значи то е интересно. Приятен следобед, хубава неделя и до другата събота, когато ще ни гледате отново в 11. Чао!